За първоначалното обзавеждане на помещението са закупени по-голямата част от най-необходимите неща, като занимателни и обучителни играчки за момичета и момчета за различни възрасти. Успяхме да закупим две малки масички с 8 столчета, играчки, постелка за пода, книжки, моливчета, но имаме нужда още от обзавеждане, маси, стелажи за поставяне на играчки и, разбира се, още играчки за по-малки и за по-големи дечица. На този етап наличната апаратура в отделението е достатъчна, за да могат лекарите да вършат добре работата си, уточни доктор Цонкова. Но винаги има какво да се желае, допълни тя. Това, което очакваме, е апарат, дарен от българската Коледа, с който наистина ще завършим цялостното оборудване на отделението с една добра съвременна техника. Кампанията «Капачки за играчки» продължава, а целта – периодично да се закупуват развлекателни и занимателни материали за децата. Сред най-важните и неотложни неща са подходяща маса и столове за по-големите пациенти, както и за придружителите на децата в отделението.